Евтим Василев, кандидат за депутат от партия МЕЧ, кандидат от листите на партията в София, 25 МИР и Пловдив град. Здравейте. Здравейте. Господин Василев, претендирате да сте антисистемни играчи. Защо в България се оказа толкова трудно да се прави политика? Претендирам да говоря истината. Претендирам, че когато говориш истината, наистина си антисистемен играч, защото твърде дълго време на политическата сцена е предимно лъжата. Много е трудно да си прави политика в България, защото пътя достигането до възможностите да променеш нещо е много дълъг. Когато ти се отдаде такава възможност, се оказва, че тези, които аз смятам за задкулисие, са много силни и винаги намират свой партньор. И нещата стават почти невъзможни. Оказва се обаче, че задкулисието понякога, по ваши думи, е част от партиите, за които сте работили. Бяхте депутат от групата на Има такъв народ, после бяхте министър на спорта в кабинета на Кирил Петков, след това бяхте и депутат от парламентарната група на Продължаваме промяната. Защо искате сега да продължите с нова партия? Аз разкрих Има такъв народ, казах истината за тях преди 2 години и половина. Вие вчера видяхте какво представлява истината, когато говориш истината за патериците на Пеевски, те атакуват безпардонно. После в промяната, мисля, че това, което направих, разкривайки отново истината за едно, меко казано, некоректно отношение, всъщност даде енергия да създам меч. Защо смятам ли? Защото виждам, че няма много желаящи да се борят истински с този модел. Фиктивни борци, изчегъртвачи, фалшиви през последните 2 години направиха така, че хората да са отчаяни, недоволни, индиферентни и да не желаят да гласуват. Наистина хората очакват отпор, очакват истински отпор срещу Пеевски и Борисов, а не тези, за които говорихте вие, които бяха едните в сглобка, за съжаление, много злополучна, а другите са откровена патерица на Пеевски от Има такъв народ. Сега, вие как си представяте обаче борбата с модела? Средствата какви трябва да бъдат? Аз си я представям по всякакъв начин, дори физическа борба си представям с модела, защото видяхме, че с меки, либерални, консенсусни мерки, свързани с полуреформи, псевдо така неща, не се получава. Истински този модел беше оплашен, когато имаше протести, уважаеми водещи, и в нито един друг момент. Истински този модел се притесняваше, когато имаше изпълнителна власт без участието на Пеевски и Борисов. И той направи всичко възможно да я свали тази власт. Представям си битката така, защото в следващите 2-3 години, понеже ще има поредица от избори, в това няма да имате съмнение, ние да станем толкова силни и да се появят естествени партньори. На този етап естествени партньори меч няма, защото твърдо добре познавам цялата политическа карта в момента и аз виждам, че се готви сглобка номер 2. Почтеността част ли е обаче от средствата, които използвате срещу вашия начин за борба? Тя е огромна част и аз използвам отново пред вашите зрители във вашето предаване да призова всички политически лидери на детектор на лъжата. С въпроси свързани с корупция, получаване на пари от корупция, финансиране на партиите им, влияние на външни посолства, къде е руско, къде някои други. Искам те да дойдат тук и да си задават, на мен да ми задават каквито искат въпроси. Обаче да записваш колегите си, вместо да ги убеждаваш в своята позиция, къде е почтенността? Да ги записваш тайно? Аз се опитах да ги убеждавам много дълго в последните 20 дни, че не трябва с Борисов и Пеевски за нищо на света да правят каквото и да е било. А по-голяма разкритие за държавата, аз мисля, че не е имало последните 20 години. Какво могат да направят една група от 50 човека, без да се крият публично, защото това беше открито заседание, и как това се отразява на обществото. Харесахте ли го този запис? Ще бъде ли това част от вашия инструментариум? Записи и занапред, за да разобличавате и да разкривате? Инструментариума, този трябва да бъде инструментариума на държавата. Позорно е, че държавата и службите при откровена заявка за държавна измяна стояха и наблюдаваха отстрани, а един от 55 си позволи да пусне записа и да покаже какви са. Продължаваме промяната. Остава ли това във вашите методи на работа? Просто да знаят всички, на които им предстои да влизат във вас с разговори. Всички трябва да очакват неочакваното от Радостин Василев, защото ще правим неща, които до сега не са правени в следващия път. Между другото, тъй като пази се всичко като архив, какво сте казали преди 1 година. Преди 1 година създавате точно на днешната дата. Днес имаме рожден ден. Позволявам си да поздравя всички наши членове. Припомням обаче с какви думи. Казвате, партията ще бъде изградена от нови неопетнени лица, които не са участвали в политическия процес до сега. Да.
Тя беше изградена от нови и политически лица, които не са участвали в процеса до сега. Сега, Виолета Комитова, която е част от вашите листи, водач на няколко листи. Беше на две. На две. Може на няколко. На две. Да. Беше част от Български възход на Стефан Янев, помним и като служебен министър също така. Николай Радулов, Деян Петков, Венцислав Петков. Това са все учредители извън Комитова на МЕЧ. И преди това са били в Има такъв народ. Това неопетнени лица ли са? Не са ли участвали в политическия процес? Това са изключително заслужили лица. Изключително съм горд, че госпожа Комитова прие моята покана. Над 6 месеца убеждавах да дойде в МЕЧ. Ето това е пример на политическо лице, което е оставило трайна следа в разбиването на корупционния модел на Борисов, свързан с автомагистрала Хемус и други, свързани с Министерство на регионалното развитие. На такива лица ще разчитам. А в 99% от членовете на политическа партия МЕЧ са хора, които никога не са се занимавали с политиката. А те колко са? Над 5000 члени имаме в момента. Сега, кои са ви възможните естествени партньори? Защото всички да не са ви партньори, какво ще правите в парламента? Аз ще го запазя в тайна какво ще правим, за да не се подготвят. Както вие сами знаете, аз мога да правя неща, които да изненадват много хора. На този етап нямаме и не искам да заблуждавам хората. Слави Трифонов е хибрид мелес в интереси между Пеевски и ГЕРБ. Костадин Костадинов е на пряка телефонна линия с Бойко Борисов. Защо ви твърдите тези неща? Защото съм ги виждал. Вие не се... Точно сте виждали. Аз съм сигурен, че вие знаете, че те са така точно. Не, аз точно само задавам въпрос. Заповядва на парламентарната група на Възраждане да гласува с ГЕРБ. Говорил съм с госпожа Гунчева, която ги напусна, че законопроектите им ги е носила Десислава Атанасова. Тримата изключени техни депутати говореха при мен, че когато трябва помощ и ПП не осигуряват такава, Костадинов задължително е готов и е на стартовата линия. И тъна ги познавам отблизо, бил съм техен министър. Там не говорим за никакъв морал, така че БСП е собственост на Пеевски. Придобито, купено. Откъде? Дайте, подплатете го с как да го подплатите самите юристи, знаете. Самата лява коалиция, която направиха, е напълно ясно със случващото се вътре. Чуйте какво говори Дончева, чуйте какво говорят коалиционните им партньори. Аз знам за редица депутати на БСП, които са в топли отношения с Пеевски, които не е проблем за тях да бъдат част от такъв субект. Но отстраняването на Нинова доведе до това. Всъщност Пеевски придоби и БСП. Кажете ми вие с кого да бъде естествен партньор. Ако ми предложите възможен вариант, казах, политиците трябва да намират решенията, а не журналистите ще ви направи политици. Вие вече сте почти на политическата сцена от последните месеци, така че нямаме естествен партньор. Ще порасне меч толкова много, че да ни трябват по-малко партньори и да си ги избираме, а и очаквам да се появи нещо истинско. С отичането в канализацията на тези измамни, фалшиви, псевдопатриотични, псевдоопозиционни проекти, ще се натрупа енергия за нещо ново, надявам се. Аз разбирам вече защо не ви трябва програма. Вие нямате намерение да управлявате. Айде бе, що да нямаме програма? Къде ви е програмата? В кой сектор ви интересува? На сайта ви, като за начало. Вижте, ПП нямаха програма 2 години на сайта, ама вие не ги питахте за програма. Има дали модерни хора сме там, трябва да открием информацията. И във всички секторни политики програмите са ни готови. Пишели сме ги в продължение на година и нещо, но нещо важно. Хората вече не се интересуват и толкова от програми. Когато са предавани на базово ниво, в политиката има хора, които не трябва с тях да сядаш на една маса и този преди мен го знае. И заради това получи наказанието, което получи. Програми имаме специално на вас двамата, ще ви ги изпратя и ще ви изпитам в следващия парламент дали сте ги знаете. Стана ми интересно, примерно в образованието, едно изречение. Инвестиция с бъдещето пише на вашия сайт. И това ли е? Какво конкретно? Набързо ви казвам в образованието. Делегираните бюджети в средното образование в средносрочен период изчезват. Това е социална политика на държавата, която трябва да бъде променена. Учебниците. Няма да е един, за да не кажа, че сме путинисти, проруски, социалисти или някакви други, но повече от 2 учебника по предмет не е реално да съществуват. Атестиране на преподавателите, намаляване на университетите. Това са все неща, свързани с българското образование. Не може да има в България повече професори, отколкото има студенти. Стига с това образование, което е фалшиво. А каква ви е визията за България? Но няма да имаме такива антиджендерски крайни действия, като господин Костадинов, да правим списъци и такива неща. Визията за България ли? Да. Основната визия. Няма нито една политика, нито една реформа, която да се случи в България истински с Борисов и с Пеевски. Визията ни политически за България е прочистване на политическата сцена, създаване на реален механизъм за търсене на отговорност.
Убедено го твърдя в цяла България. В сайта ви пише в процес на изграждане. Как ви мислите? Процес на изграждане. Това, ние сме партия зависи от избирателите. Ние сме партия, днес имаме рожден ден на една година. И аз съм сигурен... За визия за България? Не ни е рано. Напротив, аз имам по-добре изградена визия за България от всички на терен в момента. Казвам ви каква е визията. Преосноваване на съдебната система. Не на дясното, не на някакви измислени политики и отстъпване, на влизане на държавата в политика. Но какво значи как ще преосновавате тази съдебна система? Търсим мнозинство за Велико народно събрание. Търсим изграждане на нова конституция. Твърдя, че изпълнителната власт трябва да приеме при себе си прокуратурата, да не е част от съдебната власт. Това до пълнолетие ли ще го търсите? Защото сега сте на една година и нямате естествени партньори. Христо Иванов 15 години не го направи, ППДБ направиха с Пеевски сегашната конституционна реформа. Вие виждате нейните последици, очаквате от Радостин Василев на една година. Аз ще го направя бързо. Как? И болезнено. Как без... Кога? Болезнено, какво значи? Болезнено. Как без партньори? Ще ги биете ли? Някой казва, държавата трябва да напусне участието си във всички сектори. Напротив, в завладяна България държавата трябва да навлезе във всички сектори, особено в правоохранителните. Тя ли държавата е завладяна? И как да оправим държавата, ако тя не навлезе в репресивните сектори? Като е завладяна, къде да навлиза? Завладяна е в голяма степен и вие го знаете много добре. Шефове на полиции, прокурор деветото джудже в момента, Висш съдебен съвет, пълен от мафиоти си стекал мандат. Борисов и Пеевски вместо да са арестувани са на първия ред в парламента. Това не е ли завладяна държава? Говорите героични неща, ама как да стане? Напротив, не са героични, те са истински. Ще стане така. Политическа подкрепа. Ако знаете как да ги направите. Аз мисля, че ви казах реално как. Ама то трудно се събира мнозинство да се избере председател на Народното събрание. Вие говорите за Велико народно събрание. Избори до дупка. Знаете ли защо трудно? Защото колкото и пъти ГЕРБ да спечелят изборите, те не могат да управляват истински, освен ако не се появи един Кирчо и Асен, които да ни им помогнат с Пеевски. Няма други, които да искат да им помагат. Нещо много важно. А ако има възможност за антигерб и ДПС-тата мнозинство, трябва да седнем да говорим по такъв въпрос. Тоест, ако ви поканят в първия мандат и ГЕРБ са първи, вие не приемате поканата. С тези хора ние не говорим. С Продължаваме промяната Демократична България, ако стигне до тях мандат, какво правите? Явно искате точно с тях да... Няма да стигне мандата до тях. Няма да стигне мандата вече никога да Продължаваме промяната Демократична България. А с Има такъв народ ще седнете ли на разговор? Никога няма да седнем с Има такъв народ. Вие знаете много добре защо. Кое ви е мнозинството, което събирате? Не, ние трябва да седнем да говорим как да се формира такова мнозинство. Аз мисля, че повече мандати нито в ППДБ, нито в Има такъв народ някога ще бъдат връчвани. Ще гледаме какво се случва, зависи от всички нас избирателите. Много е важно всички ние да чуваме и да слушаме внимателно и да гласуваме информирано. След малко представяме последните социологически данни на Market Links дни преди самите избори. Сега е време за новините с Росен Цветков.